Здравейте, казвам се Емануил Трейман и съм учител по фотография в трето училище. Днес ще ви разкажем малко повече за нашата специалност, където владяваме силата на светлината. Хубавото на нашето училище е, че през последните години то много инвестира в техническото оборудване. Разполагаме с най-новите апарати, с мощни светкавици и с всякаква друга съвременна техника, с която учениците могат да се потопят в професията на фотографията. Добре, нека да оставим техниката на страна. Важното е, че от самото начало ние се стараем да ги оформим като фотографии. Да ги оформим. Още от 8-ми клас имат часове по практика, които им позволяват не само да си говорим за фотография, но и да снимаме много. Освен часовете в училище, стимулираме учениците да участват в най-различни конкурси. Тази година можем да се похвалим с 2 награди от Министерството на културата в конкурса Фотоакадемика. Освен това, за втора поредна година печелим първо място по фотография в конкурса Аз мога тук и сега. Друго, което е много хубаво, е, че училището има възможност да изпраща учениците на най-различни екскурзии, пленери, участие в различни фестивали. Това им дава възможност да практикуват това, което учим в учебна среда. Тук съм да потвърдя. Техниката е прекрасна, екскурзиите също и всичко ми харесва. Последно поред, но далеч не по важност, те имат супер яки учители. Не се съм ви наказал тук да го казвам. Има чудесни учители. Да. Това беше. Друго искате ли да се похвалите? Чудесни учители. Ама, нали казахме да е естествено?